Get ready with me, докато ви споделям за моите непопулярни мнения. Със сигурност в началото трябва да кажа, че това, че аз имам определено мнение за дадена тема, не означава, че вие трябва да сте съгласни с него. Първо ще си говорим за слънцезащита. Понеже вече влизаме в сезон, аз изобщо не съм съгласна, че има сезон за нея. Но пък повечето хора, които не вярват, че трябва да се използва слънцезащита всеки ден, са абсолютно съгласни с факта, че трябва да се използва на плажа. Интересно ми е мнението на хората, които мислят, че състава на слънцезащитата е прекалено токсичен и няма място върху кожата ни, но пък на плажа няма проблем, тя помага. Аз мисля, че слънцезащитата трябва да се използва всеки ден и че слънчевите лъчи са също толкова вредни и в останалата част от ежедневието ни, не само на плажа. Преминаваме към следващото нещо, което ми е много чудно защо се случва. Защо тесните дънки отнасят толкова много хейт последно време? Излизат ми многократно видеа в TikTok как това е най-грозното нещо, как изобщо не изглежда добре и аз това не го разбирам. До ден днешен си нося тесни дънки и много ми харесва как изглеждат. Ако имаш крака, които си ги харесваш, защо да не си сложиш тесни дънки? Друго нещо, което ми е направило впечатление, че хората много харесват, аз не, са кроксовете. Много съжалявам за всички от вас, които ги харесвате и ги носите постоянно, но за мен това е една от най-грозните обувки. И някак си хайпа покрай тях ми идва малко в повече. Не разбирам защо хората ги харесват. Може би са удобни, но този гумен материал, как не ви се запаряват краката от него? Как не миришат след това? Сигурно се е забавно това с онези, където се слагат отгоре човеченца, не знам как точно се казва, но дори и с тях за мен са леко детски. Може би за някое детенце, което тича на плажа, перфектни. Обяснете ми вие, какво ви харесва в кроксовете? Наистина ли са толкова удобни? Наистина ли мислите, че може да се стайлнат по някакъв готин начин и да бъдат част от аутфита ви? Друго нещо, което изобщо не разбирам, а пък виждам момичетата масово да го правят, е да си държат увредената, изгоряла, накъсана коса, без да я постригват месеци. Но няма да се постригвам, за да ми бъде дълга косата. Защо? Нито изглежда добре, нито косата ви ще порасне по-дълга, защото колкото повече се накъсва, тя толкова повече или седи на едно и също ниво, или ще става все по-къса. Особено когато е изрусена, боядисвана, тормозена с топлинна обработка, но просто тези 2-3 см някакси не може да ги дадете. Не казвам, че аз имам най-прекрасната дълга гъста коса и за мен със сигурност е доста по-добър вариант да се простиш с 5-10 см ако трябва, отколкото да държиш 2 изгорели косама, обаче да достигат до кръста. И последното нещо, за което искам да изразя моето мнение, искрено ме дразни и много по-малко го забелязвам в чуждестранните видеа, отколкото в България. Хората коментират човека, а не коментират темата. Гледам, примерно, някакъв подкаст, да кажем, че е за женското развитие. Хората масово коментират как изглежда самата жена. Говорила дразнещо, била мекала и била селянка. Вместо да коментирате темата, по която говори, коментирате човека как изглежда. Това за мен е безумно.